и че Той ни пази. И макар понякога да изглежда изключително трудно нашата ситуация, Той е там, заедно с нас. Дори понякога да ви изглежда, както и на мен ми се е случвало, че Бог все едно закъснява. Не, повярвайте ми, Той не закъснява. Неговото време е най-доброто време. И понякога дори когато ние си мислим, че нещо трябва да се случи сега и че го искаме на всяка цена сега, Бог често ни превежда през изпитанието малко по-бавно, отколкото ние си го представяме, за да може да изгради в нас именно тази силна вяра и търпение и да ни укрепи в пътя заедно с Него. Така че, колкото и да е трудно, каквито и трудности да имаме, каквито и мисли да идват към нас, аз ви давам това насърчение. Уповавайте се на Господа, вземете всеоръжието, противостоете на атаките на дявола, противостоете на лъжите на дявола, като ги контрирате с истината, с Словото Божие. И така ще ви напомня, имаме пример от най-силния пример, който можем да почерпим, а именно Исус Христос. Когато беше в пустинята, дяволът го атакува. Дяволът се опита да го изкуши и дори използваше лъжливо части от Словото, за да го препъне. Но той познаваше истината. Исус Христос чрез Словото контрира дявола, противопостави му се и дяволът беше победен. Защото Исус познава Словото и истината. Това е нашият пример. Той е Словото и ние вярваме в Него, в Словото, и ние се уповаваме на Него и имаме най-голямото съкровище на земята, а именно Библията, Неговото Слово. И тук Той ни е разкрил всичко, от което ние имаме нужда, за да бъдем наистина повече от победители. Нека да бъдем като Исус Христос, братя и сестри. Да бъдем силни, да бъдем устойчиви и да се уповаваме в истината, като побеждаваме Сатана и неговите нечисти сили и отбим до край. Това е, което исках да ви споделя днес. Благодаря ви. Бъдете благословени, бъдете в Господа.